е приятно. Как се казвате? Казвам се Петър Благоев и съм вице-президент на Българска федерация по вушу, треньор на националния отбор по вушу. Беше много интересно, което се случи при мен. Един ден посетих в залата, хареса ми това, което виждам, както демонстрация, която наблюдавах преди малко. И на следващия ден знаех, че това е моя спорт, моето бойно изкуство. Така започнах преди много години. Всеки ден ме мотивира усещането, приятните емоции, които изпитвам, когато тренирам както себе си, така и хората, които са заедно с мен, най-вече децата, разбира се. Това е нещо, което е незаменимо като усещане и това, че всеки ден имам възможност да го правя, така да се чувствам. Чувството е много трудно може да се опише с думи, тъй като е нещо, което е едно предизвикателство. Лично предизвикателство за всеки един човек. За мен винаги е било такова, когато се състезава активно. И когато имам възможност да спечеля медал или дори първо място, изживяването е неповторимо и ми дава още много сила и положителни емоции